Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря за въпросите, които ми изпращате. Благодаря ви за моралната и емоционална подкрепа на моя канал. Благодаря за интереса, който проявявате към моите видеа. И благодаря за онова, което споделяте като преживявания, заедно с въпросите, които поставяте. В продължение на 2 години моят канал съществува благодарение на всички вас, които го гледате, които споделяте видеята, които непрекъснато сте в контакт с мен, пишете вашите мнения под видеята и задавате вашите въпроси. Благодаря ви от сърце. Понеже последната 1 година много от вас писаха кога ще продължим с видеята за душите на починалите хора, ето днес започвам отново да разказвам за душите на починалите хора. Случаите, които съм подготвила за днес, са няколко и те ще ви покажат всъщност какво се случва след като душата на нашите починали близки отдавна е преминала в отвъдното, какви мисли и чувства я вълнуват и защо тя идва да се среща с нас. Първият случай за мен лично бе много интересен с това, че аз не познавах душата, която дойде. Но да започна от начало. Когато се проявиха моите способности по този начин, аз се срещах с много хора, които бяха мои близки, мои приятели, съученици, студенти, включително моите най-близки роднини. И вечер, когато сядахме на масата, хапвахме, пивахме по нещо, започвахме да си разказваме различни неща. И интересът към онова, което аз преживявам, когато се срещам с души на починали хора, бе много голям и те винаги ме питаха какво точно се случва, до какви изводи съм достигнала аз. Една такава вечер в къщи при майка и татко в Угърчин дойде един от моите братовчеди. Ние сме голям род, имаме много братовчеди и братовчетки и поддържаме тези контакти. И аз винаги се радвам и днес, когато се срещам с мои близки. Но тогава този братовчет бе дошъл, седнахме, хапнахме, пинахме и аз изведнъж видях, че заедно с него е дошла една жена. Тя беше всъщност млада жена, може би беше девойка, така предположих аз. И аз реших да го попитам дали той познава една девойка, която изглежда по този и този начин. На моя въпрос той леко се намръщи, съсредоточи се в себе си и каза: да, познавах една такава девойка. Защо питаш? Тогава аз се обърнах към него и му казах: знаеш ли, тази девойка е дошла заедно с теб. Искаш ли ние да разговаряме сега с нея? Братовчет ми помълча малко и каза: добре, съгласен съм. Нека да видим защо е дошла. Аз се обърнах към девойката и я попитах какво може тя да каже за себе си,
за да можем ние да я разпознаем, какви събития е имало в живота й, за които тя иска да ни разкаже и всъщност защо е дошла. Девойката започна да ми показва картини от нейния кратък живот. Оказа се, че тя е починала много млада, едва 20 годишна. Имала е майка, баща, по-малък брат. Имала е обаче едно много тежко заболяване, епилепсия, за което тя не е уведомила братовчет ми. Тоест, тя е скривала до последно това свое заболяване. Те са били приятели, излизали са заедно. Тя показа как е изглеждала нейната къща с мебелите вътре. Показа как е изглеждала неговата къща, къде те са се виждали, къде са сядали, къде са се разхождали, къде са слушали музика, всичките тези неща, които само братовчет ми знаеше. След това тя показа как е починала, работила е в друг град и всъщност е получила епилептичен пристъп на работното си място, паднала е, глътнала си езика и е починала. След това тя показа погребението сватба, което майка й е направила, как са дошли много хора, как тя е раздавала дарове, като за сватба, цялата тази мъка, която е била, и всъщност как всички са се простили с нея. Когато аз завърших разказа си, братовчет ми плачеше, аз също плачех, всички присъстващи всъщност бяха тъжни, много от тях плачеха. И братовчет ми ме попита, защо е дошла тази девойка? Мога ли да я попитам? И аз се обърнах към нея и казах, моят братовчет пита, ти защо си дошла сега в този момент при него, след като си починала много отдавна? А тя се обърна към мен и ми каза, аз съм дошла по две причини. Първата е, защото искам прошка. Аз искам той да ми прости, че аз премълчах това, че бях болна от епилепсия. Второто нещо, което искам да му кажеш е, че аз много го обичам. Аз продължавам да го обичам и аз вярвам, че ние един ден ще бъдем заедно, каза девойката. Братовчет ми се разстрои много. Той беше успешен мъж, имаше семейство, имаше 2 пораснали деца, прекрасна съпруга, но този спомен от миналото действително го разстрои много. Дълго време след този случай аз размишлявах много и се питах, защо действително беше дошла тази девойка 30 години по-късно. Тогава аз не знаех, но след много срещи с души на починали, аз всъщност разбрах, че душите на нашите починали близки и приятели искат да ни покажат, че те не са ни забравили. Те се появяват в определени моменти в нашия живот, за да напомнят за себе си и за онова, което ние сме имали като преживяване, като прекрасни моменти. Това са все едно спомени, които ние виждаме наяве,
когато идват душите на нашите починали близки. Обикновено в подобни срещи душите на починалите искат да покажат, че те не са забравили своите живи близки и приятели, че те мислят за тях, че те вярват, че един ден те ще бъдат заедно във всеки следващ живот. Те ще се видят отново в отвъдното. Всъщност това е като да си кажем довиждане до следващия живот, когато ние ще бъдем заедно с нашите починали близки в следващо прераждане. Темата за смъртта е една от най-тежките в нашия живот, защото смъртта е част от живота, смъртта е неговият завършек, но всъщност смъртта е онази врата, която се отваря, когато всички други сетива са изчезнали и е останала само душата, която е напуснала това тяло и е тръгнала към отвъдното. И тогава, в смъртта, душата всъщност разбира, че е безсмъртна. Тя разбира, че не тук на земята е нейният дом, че тук тя е временно, а че нейният вечен дом е там в отвъдното, откъдето тя е тръгнала и където тя ще се прибере след всяка смърт на човешкото й тяло. И отивайки в отвъдното, тя ще мисли дълго време за своя земен живот и за всички онези, които е оставила тук на земята, но тя ще изпитва радост, че е преживяла тези прекрасни моменти тук на земята и че един ден тя ще види всички онези хора, които е обичала там горе в отвъдното. И нашата безсмъртна душа вярва, че един ден тя ще бъде заедно в някой от следващите животи с онези, които в момента е напуснала. Смъртта в нашия живот е момент на равносметка. И всъщност тази равносметка ние я правим винаги, когато губим някого, който ни е бил много близък. Едва тогава ние се обръщаме навътре към себе си и честно се питаме за самите нас. Какво постигнахме? В какво успяхме? Или защо не успяхме? И точно в тези моменти човек е най-честен със себе си, защото виждайки как животът забързано отминава и как всичките тези наши прекрасни моменти в детство, в младост, в зряла възраст и в старост, един ден, когато стигне човек до нея, ние сякаш ги виждаме как преминават като една река, като един миг, като на една лента и сякаш виждайки със съзнанието си всичките тези неща, ние си даваме отговор, че животът бърза, че той не ни чака, че не можем да вземем винаги правилните решения, но сякаш нещо ни бута напред и ни кара да вървим. И ние бързаме и се спираме само в моменти на нечия смърт, в моменти, когато нещо от нас, от душата и от сърцето ни се е откъснало, защото то е свързано с любовта, която изпитваме към този човек, защото то е свързано с онази частичка от душата си, която сме му дали, защото то е свързано
с една невидима нишка между нашите две души, която ще ни свързва и по-нататък, след смъртта на онзи, който си е тръгнал, когато душата му премине в отвъдното. Затова казваме, че смъртта е не само размисъл, смъртта е не само равносметка, смъртта е начин, по който човек може да бъде честен със себе си, защото пред смъртта всички са равни. Пред смъртта ние никога не можем да излъжем себе си или другите в онова, което сме преживяли. Всичките тези мисли за смъртта могат да ви звучат тъжно, но искам да ги погледнете от другата страна, от чисто духовната страна, защото ако нямаше смърт, ако нямаше край, нашият живот щеше да бъде низ от моменти, но ние никога нямаше да можем да разберем кои са прекрасните моменти и кои са тежките моменти. Ние никога нямаше да можем да кажем живях добре или живях зле, защото всичкото това щеше да бъде един безкраен кръговрат, едно лудо препускане без край. А в моментът, в който смъртта е дошла, ние спираме, ние се замисляме и всъщност се включва нашата душа, която е събрала вътре в себе си всички тези прекрасни моменти от нашия живот с всички онези, които са си тръгнали от живота. И ние сме благодарни, че сме срещнали тези хора. И ние сме щастливи, че сме имали частичка време с тях. И ние се радваме, че нашият живот не е минал напразно, защото сме го наситили с читави и стойностни присъствия, защото сме разбрали за себе си едно, че не е важно колко пари имаме, какви коли караме, къде живеем, а е важно кой е около нас като душевно присъствие, като духовна подкрепа, като емоционална и морална същност, защото всичките тези неща са част от нашия облик на душата, защото душата ни, живеейки тук, в това човешко тяло, се радва, когато среща читави и стойностни присъствия, когато среща хора, които могат да й дадат грижа, милост и обич, когато среща хора, на които тя да помогне и да даде същите неща. И трябва да сме доволни, че в този момент, макар смъртта да е наблизо, ние сме осъзнати. Ние знаем, че не сме само едно човешко тяло, което умира, а вътре в това човешко тяло има една безсмъртна душа, която е частица от Бога, която един ден, когато това тяло умре и остане тук на земята, тя ще излезе от него и тя ще тръгне към своя вечен дом, към отвъдното. И тя ще запомни всичките тези прекрасни моменти, които е изживяла тук, с хората, които е обичала. Следващият случай, който искам да ви разкажа, е свързан с това, как се усеща смъртта.
На няколко пъти в моя живот на мен ми бе дадено да усетя кога някой ще умре. Говорим за хора, които не са ми близки. И всъщност за един от тези случаи аз искам да ви разкажа. Случаят, за който искам да ви разкажа, е от преди около 10 години. Мое близко семейство ми звънна по телефона и ме помоли да разговарям с техен близък, който има голям проблем с детето си. Когато аз се чух с този мъж, се оказа, че детето му е много болно, че се намира в болница и че се прави всичко възможно то да оцелее. За съжаление, прогнозата за това дете не беше добра, но аз не можех да кажа истината на този човек. Аз му казах, че периодът е много тежък, че това е свързано с неща, които са направени на цялото семейство. Говорим външни вмешателства, имаше магия. Показаха къде се намира точно, какво трябва да се направи. Но от самия информационен канал обясниха, че вече е много късно за това дете и че то едва ли ще оцелее. Че трябва да стане чудо, за да може то да продължи да живее. Обяснявайки всичките тези неща на човека, аз се опитах да го подготвя, че може да се случи и най-лошото, но не можех да го назова. След като затворихме телефона и разговора приключи, аз усетих върху себе си един огромен натиск, изтръпнах цялата, вцепених се и имах чувството, че ще умра. Толкова беше тежък този натиск и огромен. Това продължи около минута и половина, след което всичко премина и някъде около 5 минути по-късно на мен ми се обадиха моите приятели и ми казаха, че детето на техния близък е починало преди 5 минути. Това за мен бе шокиращо. Но явно това бе знак, чрез който на мен ми се показваше кога земния път на някой човек свършва. След това на няколко пъти аз съм преживявала подобни моменти и не съм искала да предупреждавам хората, че ето в този момент, човекът ще почине, но винаги съм се стараела да намеря някакви други думи и по друг начин да ги предупредя, че краят на живота на дадения човек е близо. Говоря всичките тези неща, защото всички ние като хора се вълнуваме и преживяваме смъртта на близки за нас хора или на приятели. И понякога трябва да намерим точните думи, за да ги предупредим, за да ги подкрепим и за да се опитаме да им помогнем в този момент, който е много труден за тях, защото всяка смърт е една раздяла
с някого, когото обичаме. И всяка смърт е един момент, който вътре в душата и в сърцето си ние ще помним. Защото това е краят на нещо или на някого, с когото ние сме били близки. Защото това е част от нас. Защото починалите, когато си тръгват, оставят светла диря след себе си и оставят спомен в нашата душа и в нашето съзнание за себе си. И сега, когато говоря за тези неща, аз се сещам за едно четиристишие, което на мен лично много ми харесва. Смъртта настига и звездите. Те също посред път умират и лягат по 2 метра пръст зарити, ала след себе си оставят диря. Всяка смърт по този начин можем да я дефинираме, че всеки човек оставя след себе си нещо светло, нещо прекрасно, което е направил за другите хора. Оставя един човешки живот, който е изживял достойно. Оставя прекрасни спомени на онези, които е обичал, и остава вътре в него, в душата му, една нишка, която, прибирайки се в отвъдното, той ще продължи да гледа, защото в тази нишка са събрани всичките прекрасни спомени, които той е имал тук на земята. Защото тази нишка ще го свързва с хората, които е обичал. И чрез тази нишка той ще се връща при всичките тези хора в сънищата им, за да ги предупреди за нещо. Или просто за да им каже, че ги обича. Или просто за да докаже, че него там някъде го има и че той съществува. И третият случай, който искам да ви разкажа днес, е свързан с смъртта на един от моите вуйчовци. Онова, което преживяхме тогава, го наблюдавах не само аз, но и брат ми и майка ми, като преки свидетели, и разбира се още няколко човека, които бяха дошли да се простят с него. Това беше преди много години. Той живееше в друг град, не в София. И всъщност, когато ние разбрахме, че той е починал, ние тръгнахме веднага и отидохме в дома му. Той вече бе поставен в ковчега и жената, която до последно го беше гледала, каза, че е направила всичко така, както тя смята, след което аз се обърнах към нея и казах, че ако се наложи, тя трябва да ни съдейства, за да можем да добавим в ковчега неща, които Вуйчо ще поиска. Жената ме гледаше много странно през цялото време, тъй като тя не знаеше, че аз виждам и чувам починали. А аз си казах това, тъй като още с влизането аз видях, че душата на Вуйчо ми е там. Имах веднага контакт с него и той каза, че трябва да му се постави в ковчега и започна да обяснява. Трябва да вляза в
Спалнята, той беше изложен в хола, самия ковчег. Трябва да вляза в спалнята и оттам трябва да взема това, това, това и това. Аз влязох в спалнята и всъщност не знаех къде се намират тези неща и го попитах, те къде се намират. И той каза, отвори това чекмедже, там по-навътре се намира това и това. След това отвори гардероба, там се намират тези и тези неща. И това не го правех сама. Брат ми и майка ми помагаха. Всеки от нас търсеше къде се намират тези неща. И когато ги намерихме, ние ги занесохме, нали, и ги поставихме в ковчега. След това той се обърна и каза, аз винаги обичах след бръснене да ползвам одеколон. Трябва да се вземе одеколон. И аз му обясних, нали, ние не знаем дали ти тук вкъщи имаш. А той се обърна и каза, нямам. Душата му всъщност се обърна и каза, нямам. Идете да купите. Брат ми отиде до магазина, наблизо имаше парфюмерия, купи одеколон и се върна. След това той продължи да изрежда неща, които трябва да му бъдат сложени. През това време жената, която до последно се беше грижила за него, ме гледаше с широко отворени очи и имах чувството, че иска да избяга. Докато слушаше всичко това, което говорих, съжалявам, че се смея, нали, но тя беше доста изплашена от това, което чу и видя. И беше потресена, като казвах, че ето това се намира тук или онова се намира там, защото тя бе живяла месеци наред в неговия дом и всъщност знаеше кое къде се намира. И бе смаяна, че, нали, ние се насочвахме точно там, където се намираха нещата. Ние Вуйчо не го бяхме виждали няколко години и не бяхме посещавали дома му много отдавна. И всъщност ние не знаехме кое къде се намира. И неговата душа ни казваше къде се намират всичките тези неща. След като събрахме всичко, онова, което той каза, накрая той поиска още нещо. И аз се обърнах и му казах, Вуйчо, ние не можем да сложим всичко в този ковчег, защото той е много малък, нали, но аз ти обещавам, че всичките тези неща, които ти ми кажеш, ние ще ги прикадим и ще ги раздадем, нали, някой да ги ползва. Тоест, ще купим онова, което ти искаш и ще го прикадим, така както се прави, нали, в провинцията, и някой ще ползва това нещо за теб. След това тръгнахме към гробищата, нали, мина самата церемония, погребахме го и се върнахме, за да пинем и да хапнем нещо за него. Душата му беше през цялото време около нас и даде последни напътствия на кого какво да кажем и на кого да се обадим. Тази жена, която го беше гледала последните месеци, ни гледаше, и по-специално мен, нали, през цялото време много потресена и бе смаяна, че онова, което аз казвах на майка ми и на брат ми, те го възприемаха, те се съгласяваха с мен и може би си мислеше, че ето всичките тези роднини на този човек са
са доста странни, може би леко луди. Разказвам всичките тези неща, защото много хора не вярват, че след нашия човешки живот нашата душа продължава да съществува. Те не вярват, че има прераждане. Те не вярват, че има отвъдно. Те вярват, че всичко онова, което е в момента, е тук и сега и след него няма нищо. Тоест, след нашата смърт няма нищо повече. Такива като мен, които виждат и чуват душите от отвъдното, знаят, че нашата душа е безсмъртна. Те знаят, че ние сме тук временно, в този живот. Те знаят, че ние ще продължим да съществуваме в много други животи, по схемата на прераждането. Те знаят, че всичко, което е сега, в този момент, е временно и че един ден много от нещата ще се повторят, може би с други души, може би с същите, но в други животи. Всички от вас, които са осъзнати, които вярват, че не са само едно човешко тяло, което идва в този живот и след смъртта си умира, и че няма нищо друго вътре в него, знаят, че имат безсмъртна душа. И по тази причина, вярвайки, че имат безсмъртна душа, се интересуват от духовното, се интересуват от езотериката и търсят всеки за себе си своите собствени отговори. Затова, нека всички ние да бъдем осъзнати, нека да вярваме, че тук и сега в този момент знанията за нашата душа, знанията за това, че ние сме просто само пътници в този живот, че ние идваме временно, заемаме човешко тяло, обличаме го като една дреха, пребиваваме с това човешко тяло един човешки живот и след това си тръгваме. И нека всички ние да се обединим под общата идея да бъдем просветени, да бъдем осъзнати, да се обърнем навътре към себе си и да си кажем честно в какво вярваме. Защото в нашия материален свят, в този бит и делник, ние срещаме много хора, които са като нас, които искат да имат и други интереси, не само материалните, които искат да срещат около себе си хора и души, чрез които да се обединяват по емоционалния, по духовния, по приятелския начин и искат да бъдат самите себе си, когато са споделили душата си с другите души и искат да имат подобни интереси, които ще ги възвисят, които ще ги направят по-осъзнати, които ще ги направят по-добри и по-човечни, защото духовното и космическите закони са свързани с това да даваме любов и да получаваме любов, да правим всичко с любов в живота си, да не забравяме откъде сме тръгнали, да не забравяме на къде вървим, защото нашият път е свързан не само с развитието и усъвършенстването на нашата душа, нашият път е свързан
с помощ, която ние ще окажем на други души. Нашият път е свързан с подкрепа и с обич, които да дадем на онези, които са ни близки на душа и на сърце, и на всички онези, които преминават през страдания и изпитания. Те имат нужда от нашата подкрепа, но нашият път е свързан с устойностяването на нашата душа, с нейното желание да пребивава в различни животи, с нейното желание да се докосва до онези души, с които е свързана, и до онези хора, които обича, независимо къде се намира тя, дали на земята или в отвъдното, дали в настоящия си земен живот, или в мечтата за следващия и за следващото прераждане. Какво да бъде посланието днес към вас? Бъдете щастливи, че сте осъзнати. Радвайте се, че вярвате в неща, които новото време в лицето на ерата на Водолея ще донесе за всички, но вие сте първите, които сте повярвали. Вие сте първите, които сте усетили новото време. Вие сте първите, които вярвате, че имате безсмъртна душа и че с тази душа вие се обединявате с други души и ставате част от онази духовна общност, която е слязла тук на земята, която има за цел да помага на хората да се осъзнават, да гради един нов свят, да бленува и да осъществява тези плянове, защото всички ние сме дошли, за да можем да изградим едно ново бъдеще за себе си и за онези, които са след нас, защото земята е мястото, където всички души идват от отвъдното, пребивават временно на нея, изживяват човешкия си живот, имат тук на земята много прекрасни моменти и с всичките тези спомени те се завръщат в своя вечен дом, отвъдното. А ние, когато имаме спомени за някого, който си е тръгнал от този живот, или когато имаме сънища с него, нека да мислим с любов за душата му, която е преминала вече в отвъдното, но която си спомня за нас, защото нашите души, независимо къде се намират, дали на Земята, дали на други планети или в отвъдното, са свързани винаги с душите на онези, които обичаме. И тази връзка е силна, ненарушима и вечна. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!